Скоро ще ходим на концерт на Дара. Ето там са дрехите за концерта. След малко ще ги видите. Ясно тога. Да. Абонирайте се за канала. Оставете един лайк, ако искате да правим още такива яки видеа. Хора, ето го и аутфитът. Вижте, тук разглеждате професионал. Така, мастър. Аз сега тръгвам за концерта. Хора, тръгваме за Дара. Ще скандираме Kaufland. Айде, пончашки! Чак след час и половина почва Дара, не знам какво да правим тогава. Остат 15 минути до Дара. Скоро и ще ви снимаме доста. Не искаш други топси, знаеш, не се моля, не чакай, аз съм твоя. Не очаквам нещо много, само да ми кажеш, че ти мислиш си за мене. Пишеш ме до късно кънти, по цял вечер си мечтаеш. Само да ти кажа, искаш да ме просто. Трябва да ми казва, знае, че го искаш и по мене с тебе се. Винаги готов си, не искаш други топси. Благодаря за страхотната емоция, която ми давате. Продължаваме в следващата песен. Тя написа специално за луди хора, така че ако вие сте луди хора и цъкайте сега, има дама, има луди. Казах ти, че